Любимите ми кадрици. Пленителни, весели, живи и женствени. А как да ги направим и по-издръжливи през целия ден? Да, това е възможно. При това само с преса за изправяне. За много жени е трудно да накъдрят косите си с преса за изправяне, а всъщност има един единствен трик за усвояване. И да видите колко съм щедра, сега ще ви кажа какъв е той в следващите няколко минутки. Сръшете косата си и направете желания обем. Отделете сектор в най-долната част, а останалата завържете, за да не ви пречи. Сръшете косата и отделете по-тънък кичур. Поставете пресата върху първия кичур, прокарайте я по дължините им и постепенно завъртете на 360 градуса. И издърпайте до край. Всъщност това е всичко. Звучи просто, но това е единствената техника, която трябва да усвоите. Когато го направите няколко пъти, ще видите как всяка следваща кадрица става по-добре. Окей, казах ви какво трябва да правите. Сега ще ви кажа и какво не трябва да правите. Със сигурност ще ви спестя много нерви. Първо, опитайте това завъртане няколко пъти на изключена преса, за да не горите излишно косата си. След като усвоите врътката, включвайте пресата и действайте. Друга често допускана грешка е, че завъртате пресата на 180 градуса, което прави кадриците по-леки, а не така завити. Друга грешка – завъртане на пресата от самото и начало, което образува видимо прегъване на косата, което след това остава. И ако се чудите защо косата ви се изправя твърде бързо, значи взимате по-големи кичури. Опитайте се с по-тънки и съм сигурна, че ще се получи. И още един съвет. Намажете с термозащитен крем или термоспрей косата, за да запазите здравината й. Окей, това е всичко. Кичур по кичур поставяме пресата, завъртаме на 360 градуса и издърпваме до края на кичура. Повтаряме това с цялата коса. Когато завършите, използвайте допълнително огледало, за да видите дали не сте пропуснали някое кичурче и на места косата не е останала права. Накрая фиксирайте косите назад или в двете страни, ако искате да имате път. Напръскайте равномерно с лак от 35-40 см разстояние и сте готова! Не споделяйте с приятелки как сте го направили. Ако сте постигнали добър ефект, те сами ще ви попитат.